Николай и Ивайло са братя, занимават се с изкуство от деца. За първи път хващат спрей в ръка преди по-малко от 3 месеца и не го пускат, защото е бързо и ефектно. Can't touch this. Can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Могат да се ползват всякакъв вид материали, гъбички, за миене, за търкане, за полиране, за каквото има гъбички. Шпакли за мазилка. Найлони, вестници, чини, някакви тенджери, всичко може да се ползва. Всичко подръчно. Да, каквото намериш, може да правиш изкуство от това нещо. Не става от нищо нещо. За по-сложните картини момчетата използват шаблони, които рисуват предварително. Иначе картина като тази е готова за 5 минути. Това обаче се оказа достатъчно време, за да може всичко наоколо да замирише на спрей. И затова ползваме маски в ръцете. И екипирани. Маски, ръкавици, качулки, всичко на макс. И перуки. И перуки, да. По принцип може да се рисува всичко. Хора, животни, пейзажи, космоси, езера, морета, всичко може. В смисъл, космос се прави като най-бързо и най-лесно просто. В смисъл, това е като... ефектно. Да, като ефект. Космос е и темата на първата изложба на двамата братя. Тя е посветена на 50 годишнината от полета на Юрий Гагарин. Картините на Николай и Ивайло можете да видите в Руския културно-информационен център.